С много срещи и с очаквания за взаимно изгодни споразумения и договорености, включително и за бъдещето на договорения от нашата страна и произведен от Атомстройекспорт реактор за АЕЦ Белене, започна посещението на водената от министър-председателя Бойко Борисов делегация в Иран. България и Иран са разговаряли за разширяване на икономическото си сътрудничество в сфери като нефт, газ, нефтопреработвателна промишленост, енергийни източници и земеделие, съобщи първият вице-президент на Ислямска република Иран Исхак Джахангири. Най-вече разговаряхме по теми, отнасящи се до сътрудничество в сфери, в които сме сътрудничали преди, а това са нефт, газ, нефтопреработвателна промишленост, енергийни източници и земеделие. و همینطور در زمینه سرمایه‌گذاری که بتوانیم از بخش خصوصی حمایت بکنیم برای سرمایه‌گذاری مشترک در دو کشور. Също така в сферата на инвестициите имаме готовност да подкрепяме, да подпомагаме частния сектор в двете страни, за да могат да се извършват инвестиции. سندهایی هم که امضا شد در واقع در راستای همین هست که روابط تسهیل بکنه. وزرا و هیئت‌های متعددی باید از این به بعد به دو کشور سفر بکنن که بتونن پیگیر کارهایی باشه که مورد توافق قرار گرفت. Меморандума за разбирателство, който беше подписан в тази сфера, ще спомогне за изпълнението на тези наши намерения и се надявам чрез по-многобройното посещение на министри от двете страни да могат да се постигнат реални резултати. Българският премиер Бойко Борисов съобщи, че намеренията на двете страни са да се възстановят напълно добре развитите икономически връзки от миналото, включително в сферата на селското стопанство, транспорта, комуникациите, банковото дело и туризма. Но се надявам вече всичките неприятности да са зад гърба ни. България също имаше много промени и да постигнем и да надминем стокооборотите, които сме имали в миналото. ولی امیدوار هستم اون نکات ناخوشایندی که داشتیم رو الان دیگه پشت سر گذاشتیم. بلغارستان هم دچار تحولاتی بود و امیدوار هستم که بتونیم تعادل تجاری رو به سطح بالاتری برسونیم. Най-много какво ги интересува. Разговаряхме и за ядрената енергетика, за възможностите, които има България като потенциал в тази посока, включително и реактор. По-късно разговорите на темата за българския яден реактор продължиха и между енергийните министри на двете страни. Бойко Борисов коментира и ново много интересно предложение от иранска страна за участие на България в транспортен коридор Иран, Армения, Грузия, България. Изключително интересно предложение дойде за един нов транспортен коридор, защото така както в миналото съм казал, това, че изградихме магистралите Марица и Тракия заедно с скоростните ЖП линии в двете посоки Бургас и Истанбул, дава възможност за Бургас и Варна да влязат в едно от предложенията, които сега се прави за транспортен коридор Иран, Армения, Грузия, България. پیشنهاد بسیار خوبی در مورد ایجاد یک کریدور حمل و نقلیه جدید اومد به خاطر اینکه همونجور که قبلا من اعلام کردم با احداث دو اتوبان تراکیا و ماریتسا در بلغارستان و خط ریلی سریع به بندر بورگاز و همچنین استانبول الان بلغارستان میتونه در کنار کشورهای گرجستان و ارمنستان و ایران وارد این کوریدور حمل و نقلیه جدید بشه. Така че ние и днес сме готови да участваме в този транспортен коридор и за това се разбрахме след 2 седмици, мисля, в София на ниво експерти, ще дойдат от представители от Грузия, Армения и Иран, да подготвиме как би изглеждало теоретично едно такова движение. ما اعلام می‌کنیم که از همین امروز هم آمادگی داریم برای اجرایی کردن این کوریدور و همونجور که میدونم طی 2 هفته آینده یک گروه کارشناسی در سوفیا در کنار کارشناسان ارمنستان و گرجستان و ایران این موضوع رو مورد بررسی قرار خواهند داد. Като аз заявих, че ние и днес можем да поемем през нашите пристанища Варна, Бургас и инфраструктурата, която имаме до цяла Европа
на такъв транспортен коридор. و من مجددا ابراز میکنم که ما از همین امروز هم آمادگی داریم با زیرساختارهایی که در کشور و به خصوص در بنادر وارنا و بورگاز داریم این حمل و نقل رو از بنادر خودمون به تمامی نقاط اروپا انجام بدیم. Включително в този транспортен коридор влиза не само превоз на товари и стоки, а включително и на газ. این کوریدور حمل و نقلی نه تنها شامل بار خواهد بود بلکه میتونه شامل انتقال گاز هم باشه. Аз истински съм удовлетворен от това, че иранската страна толкова задълбочено се е подготвила по темите. من بسیار خوشحال هستم که طرف ایرانی چنین عمیق خودش رو آماده کرده در موضوعاتی که قرار است صحبت کنیم. И след 2 седмици в София ние ще дадем всички възможности, които България има в тези посоки, включително и газовия ни хъб Балкан. و طی 2 هفته آینده ما آمادگی داریم تمامی ظرفیت‌هایی که بلغارستان داره رو ارائه بدیم از جمله ظرفیتی که در مورد احداث هاب گازی در بلغارستان وجود داره. Който напомняме европейски газов хъб. Разговорите за новия транспортен коридор ще продължат.